Точно преди 2 години нарязаха скулптурната група на върха на този постамент. Произведения на Любомир Далчев, на Иван Фунев, на редица наши много големи имена в изобразителното изкуство отидоха нарязани на скрап. Къде са те сега? Никой не знае. Може би са вече претопени. Помните ли, че имаше тук едни политици, които се правиха, че защитават паметник? Мая Манолова направи шатра. Къде е Мая Манолова сега? Защо не припомня? 2 години минаха. Няма я. Костадин помня как се бореше тук с една ограда. Пребори ли оградата? Не знам, но го няма. Вече забравиха тази тема. А БСП? О, БСП! БСП! Тези русофили, тези съветофили, тези комунисти. Всъщност тези предатели на всички идеи, заради които са умирали хората преди десетилетия. Защото наистина умираха хора за идеите, с които БКП дойде на власт. Същите тези сега, върхушката на БКП, тя сега се казва БСП, предадоха всички идеи. Няма идеи там. Няма значение, паметник. Ама те са готови да заличат и паметниците. Те са готови да продават оръжие на Украйна. Нима не го продаваха тонове при Нинова. Те са готови да ни направят фронт. Те го направиха. Те сложиха американските бази 4 на брой, безплатни тук, срещу което аз се борих. Те ни вкараха в НАТО. Те направиха всички колониални издънки, заради което България сега е на последно място по стандарт и на първо по бедност в Европейския съюз. Тези продажници от БСП сега свалиха гащите и в момента се подложиха на Шиши и Боко. В момента те крепят макарите на тези двама феномени. Нищо друго не правят. Изводът какъв е? Трябва да се заличи измамната партия БКП, БСП, защото тя няма нищо общо с идеи, с социализъм и с каквито и да е добри, социални, справедливи идеи. Няма нищо общо. Предаде ги. Нужно е да се сложи основата на нещо ново, което да застане наистина на антиколониална, пробългарска, суверенна и социална политика за народа. Не за върхушката и зедници, които властват в парламента и правителството. За да се направи такава политическа сила, са нужни 4 неща. Идеи, истински. Хора, читави, не такива, които се продават за печена кокошка. Финанси, бизнес, който е разбрал, че парите са гориво, за да насочиш машината където трябва, а не са самоцел. И геополитическо разместване, което да помогне за успеха. Имаме ли ги тези 4 фактора? Готови ли сте да действате за тях? Дръжте връзка с мен и ще ви казвам как да стане.